吗？哇！Мечтая за този момент, откакто си тръгна. В сънищата си бях женена за кентавъра Крис Еванс, но това е по-хубаво, защото се случва. Странно, запознах се с него и обича да брои като пише по пръста. Не трябва ли да си в Милано да представяш новата си линия? Да, толкова ми липсвахте, че реших да долетя и да ви изненадам. Супер! Не е лесно да се промъкнеш в хеликоптер. Да, пилотът трябва да паркира много далече. Съсипах изненадата на Обама преди да го науча. Ти идваш точно на време за закуска. О, не. Време е за закуска. Трябва да променя менюто. Шеф Джеф, Код Русо, Ема е тук. Тренирани сме за това. Значи и ти си Ема Рос. Чувала съм много за теб. О, сигурна съм, че казаното е преувеличено. Сигурно. Кое нормално момиче има свой остров? Именно. Лъжа. Имам три. Не, четири. Винаги забравям най-малкия. Ема, докато си тук, ще спиш при мен и Ейва. Нашата съквартирантка Гуен няма да дойде, за това има място. Ще бъде както преди. Разбира се. Това ли е бунгалото на мармотите? Оу, не си ли чула? Бунгалата, които построи, как да го кажа по-нежно, бяха погълнати от бездънното блато, над което е построен лагера. О, хубаво е да си вкъщи. След като се разпаднаха, Лу премести мармотите в това бунгало. Но това бунгало е празно, нали? Не, това е на гризлитата. И ние сме гордите му обитатели. Аз съм Ноа, актьор. О, приятно ми е, Ноа. Но, Лу, още ли допуска хора в това бунгало дори след призрака? Призракът? Да, обитава Ноа от момче, което е изчезнало преди. Момче, което е изчезнало? Но живяхме тук миналата година. Как така никой не ни каза, че е обитавано? Не видяхте ли предупреждението? Явно храстите са го закрили. Мислех, че нищо няма да порасне на това място. Не влизай, дух! Защо не са го сложили на вратата? Легендата гласи, че единственото, което са открили от момчето, е тениската му. Чували са странни неща, а миризмата в бунгалото е още по-странна. Казват, че момчето още обитава бунгалото и търси лагерници да се присъединят към него. Както и да е, беше ми много приятно. О, и Матео, имаш нещо на лицето там. А, забеляза новото ми подобрение. Добре, забрави да го казваш повече.